Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. И снимам от едно много яко 20 стар дропа, но ще бъда мълчалив, защото няма да се чувам. Топ 150 кредита за Крол. Пин. Толкова свърши. Тук вземете я. Let's settle this beef. Защото сме бип. И сега ще минем специално заради вас. Вау, човек. Аз не знам. Хора, виждате ме? В момента съм си ей така, цака и тук. Не, ей така. Сега ще ме виждате и когато снимаме, така, почваме да... Time to take out the rubbish. Get off me, you rascal! My heat is ringing! My heat, man! Още малко ще с вас ще миниме това. Чайте на намалиме им. Да се чувам де. Та. Ловката е, че... Така. Ловката е, че ние в момента с вас ще минеме това цялото и официално
ще ми е втория герой, който го минавам. И най-много утре да спечеля Waffles, което е новата валута в Brawl Stars. В момента чакаме да се зареди и продължаваме с битките. И официално ще видя колко минути остават до клипа, така. Който е гледал шорта, го е гледал, който не, да го гледа. Не, че ми пука, ама го гледайте. 195 показвания. Що на клиповете нямаме толкова хаштаг, повече гледания. Малко. Така, до края на света. Мама. Добре. Хора, за малко щяхме да умрем и да ме блокират клипа. Давай, брат, скочи ми върху мене. Нещастник долен. Едгаре, ще ти... загубихме, приятели, загубихме... Нищо. Нищо, хора, стигнахме поне и отключихме това. Благодаря ви, че гледахте в кавички. Не. Никакъв случай с това. Хора, буквално не съм пробвал мината с... Значи, ще се опитаме поне да минем мината на... Значи днес ще се пробвам да мина мината поне до 1000. Някъде да кажем, че утре може да е до 800. Днеска да е до 800, да стигне до 800. После 900 и накрая до края на живота. И после там 550 купи, които са новата такова, дето дават кутики. Не. Трябва да тестваме и новия герой, който се казва... Как се казваше, бе? Джиджи. Така. Джиджи ще го вземем и ще го пробваме преди Клашърса. Да. Той Клашърс още не е пробвал. Той е... Как се казваше, бе? Че го забравих името. Он е слабия, как се казваше? Чайте, сега ще ви покажа за кого говоря. Значи говоря за ето този герой. Чайте сега. Зиги. Сега ще действаме Зиги на клип преди Клашърса, хора. Вие да повярвате, Клашърса още не го е пробвал Зигито. Гледах му канала, не го е пробвал. Вече да беше излязло и така пробваме Зигито и Корделиус, ако ми се падне мутацията на него. По принцип Корделиус е як герой. Така, чайте сега. Прицелка, да. Айде, първата ни жертва. Ето сега. Значи Зиги стреля така, но е много гаден, защото и ти трябва да изчакаш. Трябва да го бъфнат, значи човек. Ако Зиги го бъфнат яко, бъф означава да го качат нагоре, ще е добре. Не. Братле, как ти ще ли ще ме убива, Окей. Значи, приятели, това е новото ми приложение, което го използвам за